И коста хора, аз съм Геймбой и днес ще поиграем GTA San Andreas на моя телефон. Ще покажа как да играете и така. Вижте как се бъгва. What the fuck, ще ми е така звука. Аха, да. Бегай! Малко ми бъгва на телефона. Ще покажа даже и на друг клип как се играе. Ако някой има въпроси, да пише долу в коментарите. Питате се защо са ми такива бутоните странни. Това е бутоните са така, защото аз си ги добавих. Такива може да видите си искате. Ще минем първата мисия. What the hell? I believe I can fly. I believe I can fly. Нямам карта, но не знам защо. Хора, ако ви кефят бутоните, само ме попитайте в коментарите и ще кажа на всеки стъпка по стъпка как съм постигнал това нещо с GTA. Или с всяка друга игра. Айде бе. Ще покажа. Другия клип ще бъде туториал. Много гадно. Това. Айде, бе. Бягай. Хайде. Бързо. Не ме обиждай. What the fuck? Айде, защо? Не ме предавай. То бе! То! Другия клип на телефонът ми, както вече знаете, ще го повторя, ако някой не е разбрал. Ще правим туториал. И така. Ще снимам и на други игри, освен тази.
Може би на GTA 5 някой ден. Някой ден казвам. Някой ден. На GTA Vice City ще снимам. Пак ли? Не. Бързо! Бързо! Ударете се в полицията! Защо е тук телефон? Yes! Вау, телефонът ми прегря много бързо. Сам. Ще се върна, когато напиша код за оръжия и най-различни. Тук е сега, тук като цъкнем. Тук е на това и ви излиза клавиатура. Сега ще се върна, като го напиша, защото бавно става. И така, хора, след 10 минути, да кажем 15 писане, се получи ето това. Чакайте сега. Стига! Що? Ще му свикна. Сега да видим. Ууу! Това беше от мен. Дано да ви е харесал този клип и бай-бай!